Горда стара планина, до ней Дунава синей, слънце Тракия огрява, над Пирина пламеней родино. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелест, те нямат край, родино, мила родино. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелест, те нямат край. Паднаха борци без чет за народа наш любим. Майко, дай ни мъжка сила, пътя им да продължим, родино. Мила родино, ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелест, те нямат край. Да живее България! Ще запазим лева си, нали? Здравейте, приятели! Днеска българския лев има рожден ден. 145 години. Точно преди 145 години, на 4 юни 1880 година е отсечена първата монета. Златният български лев. И днес, тук вътре в тази сграда, са се събрали национални предатели, ренегати на собствените си семейства и на предците си, които искат да убият лева, да погребат България и нямат никакво намерение да ни питат. От събота до сега по цял ден обиждат, хулят, обясняват, че не ги интересуваме, че сме били малко, че сме холограми, че сме създадени с изкуствен интелект. Не е така! Нека сега да ни чуят ясно, точно и категорично! Оставка! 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 Приятели! Приятели! Нека Европа и този финансово-олигархичен елит, който счита, че може да направи това нещо с малка България, да знае, че тук има народ, който е против. Няма да се предадем. Идвайте всички на площада. Ако днес тук по обяд се събереме 100 000 души, никакво евро няма да има. Убеден съм в това. Вярвайте! Оставка! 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 Степане, я изпей химна тук на тия хора. Изпей да чуят и вътре, има тук българи. Оставка! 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 Оставка!
Оставка! Оставка! Оставка! Оставка! Оставка! Оставка! Оставка! Оставка! Приятели, в 12 часа тук ще дойдат еврокомисари, които ще изчетат смъртната присъда на българския лев и на българското достоинство. Ще им позволим ли окупация на тази сграда цял ден и цяла нощ? Няма да се отиваме от тук, докато кабинета не даде оставка и не свика референдум за българския лев. Няма да позволим да убият нашия лев на връхрождения му ден. Това са извратени хора, това е банда престъпници. ГЕРБ, ДПС, ППДБ, прислужниците на Джордж Сорос, БСП, превзетата от Насов Ритюрника и Делян Пеевски БСП. Има такъв народ, партията на олигархията. Тези хора трябва да си отидат завинаги от тук. Те нямат място в българския парламент. Приятели, в този момент призоваваме от наше и ваше име всички български народни представители, които имат чест, да излязат в този момент от тази сграда и да дойдат тук на площада при нас. Всички на улицата, колеги от Народното събрание, елате при своите избиратели, дайте отчет на своя народ какво вършите. Всички депутати на улицата, всички депутати при нас, моля, призовавам честните депутати от опозицията и честните депутати от управляващите, защото има и такива, да загърбят притесненията и зависимостите си и да излязат при хората, заедно да извикаме оставка, заедно да свалим тази престъпна колониална власт. Оставка! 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 Приятели, ще дам сега думата на една наша приятелка, една българска журналистка, която буквално преди дни беше по най-грозния начин наклеветена, натопена от един агент на чужди служби в лицето на някой си Христо Грозев заради същия този. Други наши сънародници гният в затвора в Англия. До кога ще търпиме това нещо? До кога ще търпиме чужди агенти тук да терипействат, да се гаврят с българския народ? Предателите днес са ги издигнали в култ, превръщат ги в герои, а те не са и никога няма да бъдат. Защото нашето дело е право и то ще победи. Идвайте всички тука! 12 часа кулминацията! Затваряйте кафенета, фризьорски салони! Идвайте на площада! Сега е момента! До година по това време може би ще е късно! Диляна, заповядай! Благодаря на всички, че сте тук. Благодаря за поканата. Благодаря за подкрепата. За мен е чест да съм сред вас, защото трябва да покажем, че сме силни, че сме заедно, че не се страхуваме, че сме свободни.
че ние ще се борим за бъдещето си и за страната си. Благодаря на всички за подкрепата. Бог да пази България! Излезнаха ли някои народни представители? Има ли народни български представители? Има ли българи в това народно събрание да излизат? Кого търсят там? Какво точно искат да легитимират? Чакаме ви да излезнете! Само да кажа, че в момента властта заглушава това, което се случва. По телевизиите не се чува нищо, няма звук, няма никакъв звук в преките излъчвания. Извиняваме се на всички, които гледат. Властта заглушава в момента тези микрофони. Българи! Една банда страхливци, една банда избрана с фалшиви избори. Казва, че вие сте прости, че вие нямате право да решавате съдбата си. Нямате право да избирате бъдещето на страната си. Една банда, която слуша заповеди от чужбина. Една банда корупционери твърдат, че вие сте агенти, простаци, прост и неук народ. Баба Пена и дядо Хасан. Какво ще кажем на тези предатели? Оставка! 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 А какво ще кажем на брюкселските корупционни чиновници, които мислят, че могат да подчинят България? Вън! Вън от България! Нека, ако в тази сграда има истински българи, ако не са се продали всички, ако не са продали България за 30 сребърника, нека който е наистина народен представител да дойде тук при народа, а не там да се крият и да им спускат заповеди брюкселските чиновници и психопати тук сред народа! Дайте да ви чуят по-силно! Нека ни чуят! Оставка! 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 Приятели съмишленици, тук сме за референдумите, за нашата свобода и най-вече за нашето достоинство. Няма да им позволяваме да ни обиждат. Тук сме на победата и не искаме евро. Не на еврото! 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 Сега ще дам думата да оценя. Българи, истински българи, патриоти, които сте дошли тук заради България. Едно ще ви кажа, че в света в момента кипят процеси, жестоки процеси. Европа ври, а ние българите отиваме подобно на Втората световна война в самоубийствен акт.
ще плащаме репарации, ще загубим територии. Ако ние, българите, нямаме самосъзнание да се събудим, да приемем този важен ден, който не е само за еврото, той е за България, за нашата независимост, за нашия суверенитет. Българи, събудете се! 35 години ни мачаха! Какво ни унищожиха? За водозаторове, за оръжия! Не е ли това най-важно за България? Ние сме потърпевши и ние сме пострадали от този Евросъюз. Да си вземе своето, да бъдем отново твърди. Защото ако днес умекнем, ако днес не се противопоставим, те ще ни смачкат. Има всякакви идиоти в този парламент, кинопетковци, които казаха, че България може да бъде тежия инструмент, те да живеят добре. Топли острови, нямат български номера, те ще ни продадат, ако няма историци, патриоти, българи, които да им пука, тази държава е загубена. Днес е ден на разделението. Ако ние предадем тази битка, България умира. Ако ние сме малкото камъче да фона световните процеси и ние на това малко камъче променим нещата, България ще бъде герой като в Първа световна война. След това България е пречупен гръбнак. Ако ние победим, какво следва? Отговорете ми! Ако ние сега победим в цяла Европа, за нас ще говорят като за Унгария, ние ще бъдем символа на Европа! Ще бъдем най-силната държава в Европа! И ако вие позволите тези скъпаняци, ако позволите да ви смачкате интелигентни българи, нашите деца, нашите внуци ще плащат. Ако ние позволим, пред нас са много важни геополитически събития. Света се променя. Големите камъни. Ние сме малкото камъче и за тази битка за еврото, не само за еврото, за суверенитета, за фрагменти от счупена България. Ако ги съберем, ако всички се обединим, един ден България ще споменат като велика държава, дала кирилицата, дала историята на половината Европа. Да, нека да гледаме каролинския модел, не ни пука. Но ние сме пренесли православието и в Русия, и в Източна Европа. И затова България е велика държава на 1300 години. Събудете се! Стига сте спали! Стига сте спали! Събудете се! Хора! Да не им пука за нищо! Събудете се! От нас зависи! А не от тези буклуци там! Неграмотни, еднокнижни, тапанари! Отставка! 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 На тези хора там отставка! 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 Здравейте, българи! Здравейте, патриоти! Благодаря на всички, които дойдоха в селото и които днес са тук, надявам се още да дойдат. Последните дни сигурно виждате как продажните медии въобще не ни отразяват и се опитват да ни внушат, че всичко е решено, че няма защо да се съпротивляваме. Ето, днес ще се опитат да прочетат така наречения конвергентен доклад, който е фалшив, с който искат да ни набутат в капана. Истината е, че този доклад е само една първа стъпка. От нас зависи да спрем процеса, а това минава през оставка на това продажно правителство и на този продажен парламент. Оставка! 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 Ако имаме силата и търпението още дни да протестираме и да ги окупираме, те ще паднат. Защото ние сме много, ние сме силата, ние сме суверена. Оставка! Оставка!
излезнаха от пленарната зала, излезнаха от сградата на Народното събрание. Това са българи, които не желаят да стават съучастници в това, което ще се случва днес и през следващия един месец. Имайте нещо друго предвид, много важно. Ако следващите дни ние не се откажем, въпреки че тези измамници най-вероятно днес ще донесат положителен доклад, вярвайте ми, парите са най-страхливото нещо на света. За тях вече България от плячка ще се превърне в имиджова щета, в проблем. Управляващите ги лъжат, че тук всичко е наред, че нещата са под контрол, че има някаква малка група маргинали, които не искат това да се случва, но всички останали подкрепят. Но това, което направихме на 31 май, беше излъчено в целия световен медиен обмен. Това беше показано. Европа ни видя. Това е целта в момента. Излизайте на площада. 12 часа тук трябва да бъдем 100 000 души. Сега ще дам думата на председателя на парламентарната група на Възраждане, които напуснаха парламента. Ако и останалите се присъединят, думата ще бъде дадена на всеки. Знаете ли какво съобщение получихме от полицията сутринта в 8:30, когато протеста започна? От БНБ казали на полицията, че събраните тук няколко десетки човека пречат на работата на БНБ, като вдигат шум. Бъдете сигурни, че сега, когато вдигаме шум тук, не им пречим, защото те не работят. От днес нататък, ако докладът, този фалшив, този насилствен доклад, който ще иска да вкара България на сила в еврозоната, да окупира нашите финанси, да открадне нашите пари, ако този доклад бъде положителен днес, БНБ спира да съществува. Вече няма да има БНБ! Искам да ви кажа нещо, което не знаете, но което ние от Възраждане знаем. Тази сграда и в момента е почти празна. В нея много рядко влизат външни хора. Тя почти не извършва никаква дейност. Управляващите еничери на практика ликвидираха БНБ предварително. Тази сграда от днес нататък, ако този доклад бъде положителен, става абсолютно безпредметна. И не бих се очудил, ако бъде утре купена или за централа на Пеевски, или за някакъв хотел, или бъде съборена, както събориха доста сгради в центъра на София, символизиращи българска държавност. Така че от днес нататък тази институция на практика вече е ликвидирана. Но походът на еничарите срещу българската държава не се изчерпва само единствено с това. Предстои да бъде ликвидирана и другата институция – Народно събрание. Защото макар и в момента вътре народните предатели да са повече от народните представители, все пак това е институция, която символизира България. Но от днес нататък, ако този доклад бъде положителен, Народното събрание се изчерпва от съдържание, защото знаете ли какво ще се случи следващата година в началото, когато трябва да бъде гласуван бюджет на България? Ние, представителите на вас, българския народ, няма да имаме право да гласуваме бюджет, който не е одобрен от Европейската комисия.
като ни вземат парите, ще ни вземат и държавата България ще се превърне в една окупирана територия. Тя и в момента е такава в България, в момента има повече чужди войски, отколкото български. След като откраднати парите от резерва на валутния борд, който е над 70 милиарда лева, те на практика ще унищожат нашата държава. Но, тук има едно голямо но. Те подценяват българския народ, а българският народ се събуди в събота на 31 май и каза: искаме свобода, искаме независимост, искаме референдум, искаме си лева! Още няколко важни неща искам да ви кажа. Първо, тук виждам няколко самарски знамена. Моля, вдигнете ги високо и развейте самарските знамена. Нека да ги видят еничерите, които показваха тези самарски знамена. Символът на българското опълчение, като руски знамена. Еничерите за пореден път поругаха българската история и показваха самарските знамена, обяснявайки как на територията на България българите били протестирани с чужди знамена. Не еничерска долна измет. Това е знамето на българското опълчение. И днес опълчението е живо е тук, на България, центъра на площада на София. Днес, когато започнах да чета декларация в подкрепа на вас, протестиращите на българския народ, еничерите от ППДБ и Пеевски излязоха заедно. Ръка за ръка, ППДБ и ДПС на Пеевски, ръка за ръка излязоха. За пореден път еничерската измет. Знаете ли какво казах на еничерите? Припомних на еничерите речта на един техен предшественик, Богдан Филов, който в истинската сграда на Истинското народно събрание, не бившия партиен дом, на 13 декември 1941 година обяснява как България, понеже е подписала договор, трябва да изпълни своите съюзнически задължения към водача на Великия германски райх Адолф Хитлер, към водача на великия италиански народ на фашистска Италия, Бенито Мусолини, и трябва да обяви война на Съединените щати и на Англия. Всички стават и му ръкопляскат. В стенографския протокол пише бурни ръкопляскания, викове ура и браво. Опозицията иска думата "ние е дадена". Това звучи ли ви познато? Това звучи ли ви все едно се случва сега в парламента? И на мене ми звучи познато, обаче това, което аз им казах, искам и вие да го знаете, защото това ще стане с ваша помощ. 3 години по-късно, след разгрома на нацистска Германия, еничерите, слугите на нацистска Германия, на фашистска Италия, са съдени и осъдени на смърт за своите престъпления към България и към българския народ. Казах им го в парламента от парламентарната трибуна. Казвам го и тук, сега, пред вас, пред българския народ, пред истинските народни представители. За тези, които вземат това решение, за тези, които ще унищожат българските финанси, ще ограбят парите, белите пари за черни дни, скътани през дългите гладни години на България. За тези изменници и национални предатели ще има съд. Ще има съд за техните престъпления. Също както са съдени съюзниците на нацистска Германия след края на Втората световна война. Ще съдим неонацистите и ще дадем
заслужено наказание според закона за техните престъпления. Искаме ли това? И накрая да кажа нещо, което е изключително важно. В парламента се чува това, което става тук на площада. Еничерите са изнервени, еничерите са оплашени, еничерите в момента се чудят от кой вход да излязат, защото ги е страх от българския народ, защото те са национални предатели, а не народни представители. Оставка! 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 Затова е изключително важно нашата борба да продължи. Защото еничерите си мислят, че могат да ни причупят от днес нататък. Нищо подобно. Нашата борба първо започва. Искам да ви кажа на финал следното нещо, което ние вече казахме и разпространихме навсякъде, не само в България, но и в чужбина. Ако някой се мисли, че след като ни вкара на сила в еврозоната, ще ликвидира България, много се лъже. Не успяха византийците, не успяха турците, няма да успеят еничерите от Брюксел. Ние ще ги победим. България ще победи. Ще сринем еврозоната. Ще унищожим еврозоната. Ще сринем еврото. Затова нашата борба трябва да продължи с протести, постоянни, в цяла България. Призовавам ви, организирайте се самостоятелно. Кой както реши, по какъвто и да било начин, борбата трябва да продължава. В София, в областните градове, в общинските центрове, в селата. Ще организираме бойкоти, ще се борим с насилственото вкарване на валутата. Ще искаме оставката на това правителство. Искаме избори, искаме референдум. Да живее България! Благодаря ви. Ще излезнат ли и други народни представители? Има ли други българи в това народно събрание? Ако има, нека дойдат тук, за да им бъде дадена думата, за да кажат каквото имат да казват на народа си. Приятели, идвайте! Площада се пълни вече надолу. До 12 часа тук трябва да има 100 000 души. Това го гледат, освен тези тунеядци вътре и европейските банкери. За тях е много важно. Те няма да искат да се случват нещата по този начин. И в НДК, и на 31-ви, и днес тук пишеме история. Ивелина, заповядай! Заповядай! Благодаря на всички за гражданската позиция, която имате. Това е най-хубавото нещо на такива моменти да се съберем, да видим, че сме много и не сме сами. Това, което се случи днес, или по-скоро ще се случи малко по-късно, е една емблематична снимка. Последните няколко месеца има снимка, това е снимка на позора, в която Делян Пеевски се снима с някой, който е купен, натиснат, продаден. Днес Европейския съюз се снима с Делян Пеевски, даде един 100% лъжовен доклад, който всеки един българин, няма значение.
значение дали българина казва, че е евроориентиран или не. Всеки българин в България знае, че това е лъжа. Долна, мръсна лъжа. Не може едни нелегитимни избори, защото всички знаем, че тези избори са нелегитимни. Мен ме е срам да се нарека народен представител, защото в едни нелегитимни избори никой не е народен представител, не би трябвало да има народно събрание и не би трябвало да има правителство, което да прави всичките тези мизерии, които направи в момента. Така че, след нелегитимните избори, след тяхното признаване, всичко останало е лъжа. И ако ние говорим, че сме за ценностите и висшата ценност е да бъдем честни, да има върховенство на закона, то това нещо е погазено не от кой да е от Европейския съюз. Това, което може да кажа аз, днес Европейския съюз се самоуби публично пред българския народ. Ние бяхме коректни, ние сме правили винаги така, че да бъдем съвестни членове. Не с това, което те направиха, казаха, че са заедно с мафията. Така че от тук нататък единственото, което искаме ние е честност и справедливост и не и на еврото, не и на Европейския съюз. Ние не искаме с мафия, искаме да живеем свободно, щастливо и достойно. Да живее България! Благодаря ти! Приятели! Излезна! Тук при нас излезна и един народен представител от парламентарната група на БСП за България. Иван Иванов! Иван Петков! Истински социалист! Един истински социалист, който е достоен да представлява социалистите в България! Много от вас ги виждам тук! Виждам, знам, всичко знам, наясно съм! Знам какво чувствате, знам какво мислите! Много от вас контактуват с мене! Имам представа! Благодаря ви, че сте тук! Благодаря ви, че сте с нас! Истинските социалисти са на площада! Истинските социалисти не са в канцелариите, не са там на креслата, които им раздават Пеевски и Борисов. Те са ето тук, тук има мястото с народа си. Това е истината, за съжаление. Тези, които откраднаха социалистическата идея, нямат бъдеще. Тяхното бъдеще е лимитирано до срока на годност на това правителство. А то ще бъде кратък, ако всички дойдете. Елате, хора, съберете се! Елате и до вечера тези ще приключат! Умряли са от страх в момента! Чуват се какво да правят! Оставка! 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 Искам да дам думата на адвокат Румяна Черналова да ви обясни, че нищо не приключва днес. Това, че ви внушават, едва ли не, че той бил ли днеска някакъв чиновник, предполагам някакъв прибалтийски неонацист, да обясни тук, че всичко е наред. Не, не е наред. Предстои гласуване. На 31 ви казах, вятъра духа в нашите платна. Вчера падна правителството на ключова държава в еврозоната, Нидерландия. Дайте да видим какво ще стане. Имаме реални шансове да победим. Елате! Руми Тисо. Вчера председател на Народното събрание ни нарече никой. Каза ни, че протестите нямат значение. Народните представители, тези безродници, избрани с фалшификации, купуване на гласове, изнудвания, национални предатели,
признават нашите права. Не искат да чуят нашия глас. Има една хубава българска поговорка, която те ни казват всеки ден. Кучетата си лаят, кервана си върви. Ние кучета ли сме? Ние, българите, които в своето многовековно историческо развитие са доказвали, че са непобедими, страховити, велики, ние можем да спрем този керван, който иска да потъпче нашето национално достоинство, нашата идентичност, държавността, свободата, достоинството ни на българи. Започнахме на 31 март. Подадохме поредица от искания от много европейски институции до Европейския парламент. Лично до ФИСО с искане за вето. До Роберта Мецола с искане за спешно разглеждане на нашата петиция и до много други институции, в които твърдим и доказваме, че данните, представени от нашите власти, са неистински, че тези данни целят да представят България като една просперираща държава. Проспериращи са само олигарсите. Ние не сме. Затова днес сме тук и ще бъдем тук до края, защото в днешния ден ние ще чуем констатациите на Европейската комисия. Ние ще си спомним обаче онзи разговор между Кирил Петков и Урсула, записан от един народен представител, в който той пита как да заобиколи изискванията, за да влезем в еврозоната, и тя му обещава помощ. Че в България няма инфлация, няма корупция, няма пране на пари, справили сме се с престъпността. Това вярно ли е? Това е първата стъпка. До 8 юли предстоят още много. Предстои изготвяне на предложение от Европейската комисия до Съвета на Европейския съюз. Предстои препоръка от Съвета на Европейския съюз. Предстои гласуване от държавите членки в еврозоната, което трябва да е с квалифицирано мнозинство, за да отпадне дерогацията на България. Предстои гласуване при определяне на курса на българския лев спрямо еврото, което се взема с пълно единодушие, включително от представителя на България. Така че ние имаме исторически шанс. Във времето до 8 юли ние трябва не само да събудим европейските органи и да кажем истината, но и да накараме българските власти да ни чуят. И когато този наш тъй наречен представител, министъра на финансите, замине за Брюксел, да каже не, защото българският народ казва не. И това е от значение. Затова до 8 юли всеки ден навсякъде, по всякакви начини, ние трябва да покажем волята на българския народ, защото после няма да можем. И няма да има значение дали сме били заети с работата си, дали сме се страхували, че ще ни уволни нашия началник. Нищо няма да има значение. За децата ни няма да има значение, защото България ще бъде потопена в тази бездна наречена еврозона. И то в момент, когато тя се разпада. Евросъюза се разпада, света се променя, а ние вървим към пропаст. Ще позволим ли това?
приятели, нека днес до 12, до 1, до 2 се съберем колкото може повече, за да покажем, че не сме шепа, симулирани холограми, които едва ли не са само пенсионери и само хора, които нямат нормално аналитично мислене. И нека всеки ден бъде така. И нека всеки ден показваме своята воля, защото ние днес сме като онази безсмъртна дивизия, Сливенската епопея, когато надойран българския дух победи 7 чужди дивизии и това се изучава във всички военни академии по света. Българи, нашия дух не може да бъде победен! Победа! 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 Приятели, председателя на антинародното събрание навръх Околчица обяви, че ние не я интересуваме. Нямало никакво значение. Днес обаче вие, горди и достойни хора, хора на честта, се събрахте тук, за да посрещнем инквизиторите, да посрещнем онея мошенници, които ще дойдат да обяснят, че България е богата държава, че тук социална поносимост има, че всичко е наред и лева може да бъде убит. Дайте да им покажем, че така не може! Оставка! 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 Приятели, нещо много важно. В момента ви призоваваме да се организираме и да направим една жива верига, да обкръжим цялото Народно събрание. В този момент никой да не може да влиза и никой да не може да излиза оттам, ако не минава през нас. Затова моля възпитано, без никакви провокации, но твърдо и решително да обкръжим Народното събрание. Пак призовавам за спокойствие, за разум, без провокации излишни, но за твърдост от Дондуков, входа, който е отзад, до двореца, да се хванем за ръце и да обкръжим сградата, за да не може в 12 часа да се случи нищо. Призовавам и тези народни представители, които се изживяват като опозиция и още стоят в Народното събрание, да излязат. Това е теста за тях. Това е теста за разни други, които уж са така, а всъщност са иначе. Да ви видим къде стоите, господа. Затова ето колегата ще ви обясни за тази жива верига. Така, нека да направим жива верига, нека видят, че няма да излезнат. Докато не подадат оставка, докато не кажат, че ще има референдум. Нека сега ще има няколко човека, които ще тръгнат от тук и жива верига около Народното събрание. Ще се хванем за ръце и на няколко реда. Ей сега! И нека не се разпръскваме. Почват, тръгват. Проследете хората. Сега ще тръгнат едната част надясно,
другата наляво и трябва да обградим цялото Народно събрание. И нека ни чуят! Оставка! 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 Част от нас е ляво, част е дясно! Живо Верига! Победа! Нека ги блокираме, нека знаят, че от тук няма да си тръгнат. Така, тук що ни казаха, и от партия вече са тук, така че ние сме коректни. Благодарим и, че те са излезнали в момента и се включват към живата верига. Има представител. Ами да дойде. Да заповяда. Ами да заповяда от тук. Какъв е проблема? Който е излезнал от Народното събрание, нека да дойде да му бъде дадена думата. Заповядайте, ще стане микрофония, ако не ви дам микрофона там. Приятели, има 3 входа, така че трябва да ги блокираме и 3 входа. Живата верига да продължава. Следете всички, 3 входа трябва да бъдат блокирани. От към Дундуков има вход. От Дундуков, колеги. Приятели Дундуков, партийния дом и тук. Нека да има, няма значение. Има полицай, ние обграждаме сградата. Така, сега ще дам и думата на партия Меч. Заповядайте. Уважаеми българи, здравейте! Ние сме тук до вас днес, защото българският народ трябва да бъде питан. Българският народ трябва да се произнася по най-важните решения, свързани с неговото бъдеще. Референдума по темата за или против Европейския съюз, за или против еврозоната трябваше и трябва да бъде проведен. Защото малка група хора вътре в парламента смятат, че те са по-умни, по-знаещи и по-подготвени от целия български народ. Това не е така. Затова и ние от Меч подкрепяхме референдума, който президента пусна. Затова сме против въвеждане на еврото от 2026 година и затова винаги заставаме до българския народ. Призовавам ви за сила и търпение, защото това, което виждам аз вътре, на тях не им пука какво мислим ние, 11-те от Меч, на тях не им пука какво мислите вие, но много ги е страх, когато всички сме заедно. Призовавам всички така наречени опозиционни партии да се обединят, да загърбят техните малки различия, личностни различия и да се обедини в името на България. Защото България има една голяма цел и това е отстраняването на Пеевски и Борисов от властта. За тази цел няма либерали, няма консерватори, няма леви, няма десни. Целта е корупцията да бъде пресечена, целта е да има бъдеще за нашите деца.
Когато осъзнаем всичко това, когато застанем един до друг, тогава имаме шанс. Защото в България истински организирана е само организираната престъпност. Тя си има депутати, тя си има министри, тя си има и лидери на партии. Уважавам това, че днес работен ден сте пред Народно събрание. Призовавам ви, не си тръгвайте, не сте сами. Аз съм с вас, мече с вас. Благодаря ви много, че днес сте тук да защитим нашите национални интереси и България на първо място. Благодаря ви. Благодарим много и на партия Меч. Така, приятели, които сме тук останалите, моля ви, отивайте към Дондуков, към главния вход. Нека и там имам нужда от още хора. И малко хора да останат тук от тази страна, да си тръгваме всички. Нека половината от тук да отидем на Дондуков, тази половина да се преместиме там. Ето там, тук където е на входа. Този ход. Значи половината от нас да тръгнат, другата половина нека останат тук, моля. Тази група тук хора нека отидат там, точно на среща, където е след автобусите, след полицейските автобуси. Моля да отидем там. Моля, приятели, нека дайте път на по-възрастните хора да стоят на сянка. Нека по-възрастните да стоят на сянка. Много е горещо. По-младите да дойдат тук. Моля, подсенките, дайте път на по-възрастните хора. Моля, благодаря ви. Важно е да останат хора и тук. Не се притеснявайте, стои непрекъснато да не могат да излязат. Моля и полицията да не пречи на хората, ние сме с вас, господа полицаи. Ние сте българи. Ние сте българи. Молим полицията да не ни пречи. Къде е това? Какво става? Моля ви, обкръжете целият парламент, трябва да има хора около цялата сграда на всички входове. И по-възрастните хора, дайте им място на сянка. Моля и народните представители да останат при нас и нямат повече място в тази продажна сграда на престъпници. Приятели, много е важно да идвате от цяла София в този момент. Блокадата на парламента вече е факт. Нека приканваме хората да дойдат, пишете, помните почивки да идват. Нищо ще се на работа. Да идва цяла София. Целият парламент е обкръжен в момента от Дондуков до тук. Нека така да остане тук, като дойдат еврокомисарите, да не могат да влязат. Моля ви, не отстъпвайте, не се подавайте на провокации. Бъдете твърди, полицията са наши приятели. Не бива да оставяме никой да излезе от тази сграда. Бъдете обаче цивилизовани, възпитани, никакви посегателства на никого. Важно е всичко да се случва интелигентно, да покажем, че не сме хули и вандалите, каквито ни смятат. Бъдете твърди и възпитани. Властта е отважена, сега е момента. Идвайте всички от цяла София в обедната почивка тук.
обединена както никога. Време е да се заправят ежбите, да се заглътне егото за кратко поне. Най-важно е, че опозицията е заедно. Обединени тези хора ще спечелят властта. Това е целта, да спечелим властта и да махнем еврото, което искат да ни наложат на сила. Днес е преломен ден, цялата опозиция е заедно с нас. Всички депутати са на площада. Това е много важно, това искахме да постигнем. Право на възраждане, право на величие, право на меч, право на Иван Петков от БСП. Позор за всички, които не излязоха. Позор за ГЕРБ, за ППДБ. ППДБ в момента пишат и се подиграват в социалните мрежи, че сме 10 човека, че сме холограма. На площада имаше десетки хиляди. В момента всички сме обкръжили Народното събрание и няма да си отидем. 100 човека да пообиколят и да отидат да запушат хода към Дондуков. Останалите нека бъдем тук. Опитват се с ефтини маневри да ни излъжат. Опитват се да избягат. Това е първо. Това е парламент, който няма доверието в своя народ и задача. Това е парламент с фалшиви избори. Никаква милост. Това са предатели. Искаме си лева. Искаме референдум. Господин Радев, слезте при хората. Хора седят и се призбиват. Виждам, че имало няколко стотин души, маргинали, които ще се повикат и се разотидат. Това е положението. Такова е положението на народ. И те искат да се управляват. Защо? Никой не говори за дигиталното евро на СБ. Няма друго. Да, Няма друго.
Да, и така. Да, защото му казвам къде да ходи за това. Дави нагоре паркинга на депутатите. Има още входове, приятели, от Кондуков, от президентството. Идвайте всички българи, софиянци. 12 часа е кулминацията. 12 часа всички на площада. В обедните почивки бъдете тук. Приятели, събота, цяла България са излезали официално над 320 хиляди човека. Били са 320 хиляди. За това ги е страх. 320 хиляди. Нека им покажем, че това ще продължи до провеждането на референдума, до оставка! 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 Мъничко от тези, които са да дойдат тук към мен. Нека да дойдат към мен, съвсем малко хора. Нека да дойдат, 50 човека да сме тук. 50 елате пред мен, моля ви. Елате мъничко хора пред мен. Оставяме останалите тук, да не могат да излизат. Така, хората, които са пред мен, с сталата тъпанджи, моля ви се, елате за малко. Има само да дойде, ела за малко. Така, с тази дама Мира и двамата тъпанджи сега ще тръгнат. За сега е така. Ще тръгнат, моля ви, дайте след тях, за да блокираме другия вход. Дайте след тях. Айде тръгваме, зад тъпана. Давайте, давайте, давайте. Зад тъпана, последвайте тъпана. Само тези, които са отпред тук. Дайте.
Дай там телефон. Не, дай помагни, не мога да го. Мирай. Махай кабели такови, само твой телефон ще се зарежда, ще ме споделиш, аз съм на напред. Мирай, изключи направо. Приключихме, само казах да си казвам. Там тема добре, имаме нещо на картата. На картата. Брюкселските чиновници видят какво се случва в България. България инфлацията не е 2,6%, както всички знаят. Тя е минимум между 20 и 30%. Всеки пазарува в супермаркетите. Всеки знае колко са се покачили цените. Чрез манипулации властта иска да покаже колко е ефтино България. Нека покажем на Брюксел, че всичко е лъжа. Оставка! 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 Хора, бъдете тук 12 часа, излизайте в обедната почивка. Не бива да допуснем еврокомисарите да влязат. Ако се оплашат и не дойде днес, ще е голяма победа. Никакви чужди чиновници в българския парламент днес. Thank you.
там. Нека пак да ни чуят. Какво искаме днес? Искаме референдум и какво? Оставка! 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 Ще помолим полицията да пусне хората да дойдат. Молба! Нека не слуша властта, защото искаме си лева, не на еврото! Искаме си лева, не на еврото! Искаме си лева, не на еврото! Искаме си лева, не на еврото!
Първо искам да благодаря на всеки един от вас, че днес в работен ден сте дошли тук, когато тази измет срещу нас е на път да вкара България в еврозоната. По наша информация, днес има делегация, която ще разговаря с нашето правителство по отношение на набутването на България в еврозоната. Искаме ли това? Много години вече водим тази борба, но стигнахме до момента, в който нещата опират до едно единствено нещо. Един човек, който е на път да вкара България в еврозоната и ще носи цялата отговорност лично. Борисов, чуваш ли? Вътре ли си? Борисов е човекът, който през 2018 започна този процес и той е човека, който иска да го довърши. Борисов, имаме едно съобщение лично към теб. Ти ще носиш цялата отговорност и това няма да свърши добре за теб. Ще те вкараме в затвора и там ще изгниеш. Знаем, че това е най-голямото ти притеснение. Няма да ти се размине. На път си да затриеш българския лев, на път си да унищожиш едно цяло поколение, на път си да вземеш едно от най-стратегическите икономически решения за България, което ще влияе десетилетия напред, поколения напред. Искаме референдум, нали? От тук нататък, Борисов, ако вкараш България в еврозоната, няма връщане назад за теб. Ще изгниеш в затвора, обещаваме ти го, нали?